Un po' di noi per credere che amare sia possibile. На прословутия милански площад Домо, лицето на града, най-известното място на града. Не може да дойдеш в Милан и да не дойдеш на площад Дуомо, който освен, че е известен с това, че е централното място на града. Това е най-известният покрит базар в Виктор Емануел II, прототип на първия мол. Don't disturb me. Щастни си, поредни от тия, които се опитат да ми пробутва нещо. Галерията Мануел, закрити мол и естествено най-красивото нещо на площада, гордостта на Милано, прословутата Миланска катедрала, и тя се казва Ел Домо. Естествено, просто успях да намеря и за първи път съм късметлиец с хубаво време при моите зимни вояжи. Супер! Това е Милано. Un po' di blues per piangere la nostra solitudine e un po'